Здравейте! В днешния епизод ще покажем как се изгражда комин от бетонни тела. В момента тук е стария комин, който е направен още от Тодор Живковото време. Тогава е нямало материали качествени, кой откъде е взимал, от кое предприятие, дал ракия, дал трошия, взимал от някой тухли, кал-мал и такива работи. Както да е. В момента тук имаме две арматури, номер 10 и монтаж на едни бигли. Те не са правилно сложени, това ние го знаем. Просто те са за фасон. От тук вътре е подмазано пак с термоустойчиво лепило. И тук вътре